Здравейте, момичета! В днешното видео ще ви покажа ето това гримче, с което съм. Тъй като видях, че отдавна не съм правила видеоурок по грим, реших да ви покажа това малко по-пролетно предложение и се надявам много да ви допадне. Оставам ви да изгледате видеото и ще се видим накрая. И така, нека да започваме. Аз съм гримирала вече едното око. За целият грим ще използвам само тези 4 цвята. Този, ето този Toxic Dupe и ето този Reving. Започвам с цвета Habit и нанасям така. След това с една такава мекичка четка, в случая тази Анозуева 227, взимам от ето това матово кафяво, светло кафяво, малко продукт и нанесвам ето тук. Ето така. Отивам отгоре върху сгънката на клепача. И опушвам добре. Малко по-тъмничко наслагвам ето тук, някъде по средата. За да дам повече изразителност на самото око. Така. Перфектно. С ето тази четка, такава скосена маличка, взимам от цвят най-светля и слагам по-крещото се изгледат. След това взимам черния молив на Набла, ще използвам аз, Роки, който се казва, който беше в една от биокутиите. И ще направя линия, все едно си слагам очна линия. Като гледам да не е много, ще сложа и в горната водна линия. За през деня предпочитам да сложа черен молив, отколкото очна линия. Не ми харесва как става много черно. Така с молива някак си също черно, някак си стои по-нежно и на мен лично ефекта ми харесва повече. Извивам миглите. Така. И ще използвам спиралата на Аврил. Ето тази. Която за сега ми харесва наистина много. Дава наистина един много хубав ефект на миглите. Приключих с спиралата и ако евентуално искам да добавя още малко беличко тук от светлия цвят, така, съвсем леко само ще добавя. Наистина ефектът ми харесва много. Така, и продължаваме с устните. Очите са готови.
Наистина става много свежо и много... самото око изглежда много отпочинало и много свежо с този тип грим и можем да нанесем, тъй като грима изобщо не е силен, можем да нанесем някакъв по-силен тон червило, по-изкрящ тон червило, както ще направя аз в момента. Ще очертая леко устните, само контура. И използвам молива на Neve Cosmetic, който е с номер беж M219. Почти не се личи, че сме използвали моливите и ще използвам заедно с вас за първи път. Аз вече го пробвах, но вие не сте го виждали още цвета. Новото ми червило на Санте, което е номер 21 и според мен е прекрасно за пролетния сезон. Ето, това е цветът на червилото. Надявам се се вижда добре. И върху като руж ще използвам ружа на Catrice Defining Blush в номер 030 Love and Peach. Като сложа съвсем маничко. Това е завършеният грим, момичета. Надявам се да ви е харесало. Ето и завършеното гримче. Надявам се, отново казвам, да ви е допаднало. Оставете ми вашите коментари, за да ми кажете дали това е така. Всички използвани продукти в видеото, които не сте можели да видите, може би добре, ще направя пост в блога и ще го оставя. Думичката, която искам да ви науча днес, отново искам да ви науча една цяла фраза и това ще бъде накарай ме да се усмихвам. И накарай ме да се усмихвам, на италиански се казва Fammi sorridere. Така, значи искам да ви кажа също и друго нещо важно за giveaway. Днеска сме 13 четвъртък, giveaway ще продължи до 20 март, като до 20 март до 12 часа през нощта, до 0 часа през нощта. След това ще го затворя и на 21, 22 някъде, 23, няколко дена ще ми трябват, ще изтегля печелившия и печелившия ще трябва да се свърже с мен на лично съобщение, но това ще кажа в следващото видео, когато съм изтеглила печелившия и ще пусна видео да го съобщя. Теглянето ще направя с рандом, както ви казах. И това беше днешното видео. Надявам се да ви е допаднало. Аз ви пращам много целувки.